А какво правим сега? Влиза лудака в махлата, всеки втори ме спира с колата и ме питаше именно нови песни. Не диша мара ми шита плесни. Ето го пресига новия пореден трак. Влиза в нощния клуб и сядам на сепарето. Тая курва ще я пръсна по добето, ще я пръсна без да я лъсна. Хвърлям я на матрака и без да ме чака ще ми лапне тъшака. Курвата мръсна, иска да я пръсна, иска да я пръсна. Курвата мръсна, иска да я пръсна, качвам на маса, свалям гноса, влизам месна гласата. Си бе класата, удака, видалока, ще се бъде блока. Казах мадафака, нищо не се вижда през стъклата. Егайт и мъглата, всичко минава тук през главата. Седима с масето в устата, набих ти лукинг в брадата. Падаш ми на място, какво става тук ще ти стане ясно. Като почна да пея, по цял ден на сцената всичките ще ви отвея. Влизаме сега в Совиков махала с пнута походка, като Майкъл Джексън. Бах ти яката котка, гледаме сега, трупа ми се пред мене. Направо ще ми пада на колене, искам да я чукам ся. Бах ти курвата, мама и деба. 21 век станахме, лапетата се пропиляха. За пари се дават до пето, кача се в Мерцедеса, якия батко с БМВ-то. Това ли е нашият живот сега? Курвите да се бъдат за пара. Гледам ги сега от малки се раздават с балоните, с тревите, по колите, по кафета, по наргилета, фейсбука, мейсбука, драска. Мисля се за рязка, качва си снимките в инстаграма и вече мен ме няма. Докато гледам сега поколението на къде расте. Писна ми сега, то е скъпен свят така, всеки втори се проеба за пара.